Свети небесни Татко, пред Тебе си Боже в този вечерен час. Благодаря си, Боже, днеска човек си прекрасен ден, за тази нова възможност, която ни даваш отново да бъде събрани с наши брати и сестри, с които сме заедно и сега България и цяла Европа. Благодаря Ти, Боже, за Словото, което винаги даваш, Господи, Боже, и Твое Слово не се връща празно, но винаги вършва, за което ги спращаш. Сега Ти моля, Татко, мини от сърце на сърце, Боже, прости всеки един грех, всяка греша, всяка неправда, но мини отново кръвта си, Господи, Боже, и Ти моля, Татко, да си Ти благослови общението ни, благослови Словото си, Боже, нека Словото не си да не се върне празно, но истина, Господи Боже, говори сърцата ни. Ти ни промени, Господи Боже, дай ни хляба на времето. Защото сам ти казва, Господи, не само следващия човек, но всяко Божие Слово. Ти не говори, Господи Боже, а ние ще слушаме. В името си Бог ти говоря, Боже. Амин, Татко. Амин. Амин. Слава да бъде Господа. Днес с Божия помощ искам да кажа върху една тема да говоря. Има върху скърбите и изпитанията и трудностите. Защото някакси, когато човек трябва преди Господа, очаква наистина всичко да стане все по-добре, а понякога става така, че заедно с доброто идват много скърби, идват изпитания на трудности, като че някакси не може да видим какво става. Сега, защо пътят към небето преминава през скърби, трудности и изпитания? Трябва да има ясно разбиране на тези неща. Сега, когато Деяния 16 глава, това ще прочета с малко по-широко, Павел каза, когато на хората, които проповядат, каза така: през много скърби тя да влезе Божие царство. Искам се, добре, защо трябва през много скърби? Не може без скърби, направо не може така да си влезем. Приемайки Господа, направо да се време така цвете и рози. Обаче, за жалост няма, не се получава така. Но много места Словото Божие наистина казва Бог как ни приема. Но после предупреждава и за пътя, който има да извървим с Него. Първо, Матей 11 глава, 28-29. Стъпка в стъпка ще ми се пътя така и сега. В Матей 11 глава, 29 така. Дойдете при мен всички, които са трудни и си обременени, и аз ще успокоя. Тук се скани хората да дойдат при Него. От трудни, обременени, аз ще успокоя. Това е така. Вземете моите иго върху си, научете се от мен, защото съм кротък и смирен сърце, и ще имате покой на душите си. Това е така. Идем при Бога, приеми Бога, Словото Божие казва в Римляни 5:1, и тъй оправдани чрез вяра и намираш с Бога. Слава Бога, това е чудесна работа. Обаче, после предупреждава, че тръгвайки след Него, вече в този път наистина няма само цвете и рози, няма само едва не само приятни неща. Понякога има и неща, които не ги разбираме, трудни се разбираме. Но, въпреки това, вярвайки в Бога, че Бог е верен, четейки Словото Божие, знаем, че през код да преминаваме, ние вървим с Него. И Той е с нас. Словото Божие каза: ако Бог е към вас, кой ще върви против вас? Значи, ако Бог е в нас, Духа е в нас, Словото е пред нас и си с нас, тогава има ли такава сила, която да може да не повреди? Нямам такава сила. Сега ще има. Коя е целта на тези скърби изпитания? Сега, като цяло, нали, ако Бог да приема по последване на шамари, това е било малко неразгадано. Но Бог използва и тяготите, през които трябва да преминем, пак за целта, която има към нас. В Римляни 8:20 казва така: всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога. Всичко. Даже тяготите. В Притчи 12:10 казва така: теготата смирява човешко сърце. Виждам, че понякога в живота може да стават много неща около нас. И Бог използва всички моменти около нас за наше добро. И това е много важно да разберем. И той винаги дава до толкова, доколкото може да носи, той допуска толкова, но винаги има ясна цел. Целта е да изгради, да стане по-твърди, христоподобни. В Псалом 34 казва така: много са неволите на праведния, но Господ го избавя с тях. Казвам, много са неволите. Това значи, че да не стъпка в стъпка само неволя към неволя. Тук става да, че в живота ни ще има моменти, в които наистина ще има и неволи, ще има и скърби, ще има и изпитания, ще има и изкушения, ще има и радостни дни, ще има и тържини. Да, това е християнство, това е колорита ни в живота ни. Колорит. Като една картина. Има всичко. Сега, после каза така: праведните викат и Господ ги чува. И от всичките им беди ги избавя. Значи има беди, обаче има избавление. Това е което е по-важното. Аз искам да акцентирам само на скърбите. Искам да кажа, че винаги през кого да преминем, винаги ще има изходен път. Винаги ще има избавление, винаги Неговата ръка ще бъде върху нас. И после казва така: Господ избавя душата на слугите си. И никой, който уповава на Него,
няма да бъде осъден. Виждате колко често става. Тези, които са негови, те са при него. Той избави душата им. Псалмото Бог каже, никой от тях няма да бъде осъден. Слава да бъде на Господа. В Псалом 50:15 казва така. И призива ден напас. И аз ще избавя и ще я прославиш. Виждаме теготи, беди, ден на напас. Даже в Псалом 20 казва така. Това са един от любимите псалми на много християни. Да, има там много хубави стихове, но има един стих, който е поставен така, едва не като трън плътта. Да, и до да мръсне сенга корен, няма се оплаща озлом, защото се сменим, това е жезъл, твоята тъга те ме решават. Значи има им заедно с всички неща и до да мръсне сенка. Място пред което ще преминем. Така че, християните трябва да бъдем готови за всяко нещо през криминали. Защо ще има скърби или защо трудно се вижте сега? Трябва да разберем ясно къде живеем. Тази Библия така, че Псалом 21, Господна е земята и всичко, що е в нея. Да, Бог е сътвореца. Обаче, когато Адам се грешиха, дявол, знаете, навлиза в света и наистина греха, смъртта, виждаме целият свят вече стана нещо съвсем друго. Бог имаше една цел за човечество, да живее с Бога, да общува с Него. Виждаме, когато те отвърдиха Бога, идейки от плода, запознава доброто и злото, виждаме какво стана. Адам се грешиха, че сега греха минувши човеци, Словото Божие каже всички, изведнъж станаха грешни хора. Сега, и тогава виждаме какво става. Знаем, че ние сме от Бога и целият свят лежи в лукавие. Целият свят. Представете се колко. Много пъти говорим за Бога, като един, който не е винаги до нас. Едва не Бог винаги начака, винаги така. Него трябва в нас, обаче има един дявол, който е врага, нашата душа. И тя е, че понякога наистина допуска много неща в нашия живот, които не са приятни. И Йоанна 10 казва така, къде следва? Да открадне, заколи да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той е изобилен. Сега, Йоанна 14 глава 30 стих, сам Исус Христос говори, предупреждава своите следователи, че наистина дявол е реален. Сега, ние казваме понякога, не се победи дявола, Бог е над всичко, дявола няма тази сила. Да, но така не, че докато си срещата земя, докато живеемата земя, в момента дявола не е на този свят. Ще време, когато ще бъде хвърлен в ада и огненото езеро. Но в момента това време още не е. И така за Словото Божие казва така, аз нямам вече много да говоря с вас, защото иде князът на този свят, той няма нищо в мене. Иде князът на този свят. И вижте си какво става сега, примерно, когато човек, живейки на тази земя, той е подвластен на княза на този свят. Какво значи това? Един човек, който не познава Бога, може да е много добър в своите очи, може да върши много добри дела. Знаете, понякога съм разгласил с хора, които са невярващи в този свят. Добри хора са. И аз се говоря добри към сега. Знаеш, че ти пътуваш към ада. Макар че не е хубаво човек казвам, но колкото си добър, твой краят на твоя живот е там, ада. И така, що така говориш, що така мислиш? Към няма смисъл. Самото слово казва така. Който повярва, спаси. Който не вярва, той вече осъден. Това е дилемата пред човека. Няма значение дали си добър в своите очи или се виждаш много грешен. Това няма никакво значение. Въпросът е какво правиш със себе си. Или приемаш Христос, се спасяваш, или погиваш. И сега, идейки при Бога, представете си ето, всеки от нас е бил един грешник, който е пътувал към ада. Чули си благата вест, дошли си при Бога с покаяние и ще какво прави Бог сега. И съжи вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Всеки един човек без Бога е мъртъв за Бога. Може да чувства този свят. Той е мъртъв за Бога. Между Бога и човека има пропаст поради греха. И какво стана? Когато се покаеш, тази пропаст вече преодолява. Христос. В които се ходи някога с предварението на този свят, по гнезда на въздушната власт, на духа, който сега действа светните покорства, между които и вие всички сме живели някакъв в нашите плътски страсти. Всеки един човек, без да познава Бога, е бил в кошарата на дявола за жалост. Да, това е било. И сега и днес много пъти не виждаме хора, които в този свят живеят нормално. Едва си пият си един покънища. Живеят живота. И казват, ще при тях най изпитания. Изпитанията скърбите срещу нас. Защото да е нашата вяра. Бог допуска и си това врага е срещу нас. Врага с тях няма работа, те са негови. Те са неговата кошара. Той си го и камада. Целта му е църквата. Но в Словото Божие казва, че наистина Бог е този, който ни държи.
и наистина дава ни сила да преодоляме, да преминем през всичко. Сега вижте, Деяния 16 глава, тук ще говорим за Павел и Сила малко. А Павел и Варнава, извинявайте, двамата от апостолите. Словото Божие каза така: а в Икония те влязоха заедно с юдейската си синагога и така говориха, че повярваха голямо множество юдеи и гърци. А непокорните на Божиите учения юдеи подбудиха и заразиха духовете на езиците и братята. Но пак те преседяха там доста време и дръсно говориха за това, който свидетелства за словото на своята благодат, като даваше да става знамени чудеса на чести ръце. И множество града се раздвои и не бяха с юдеите, но и с апостолите. А когато се породи стремеше увеличите юдеите началниците да ги опозорят, да ги убият с камъни, те се научиха и избягаха и т.н. И проповядаха благовестието. И си ми кажа, че винаги когато се проповяда, винаги ще има хора, които ще верят, ще има такива, които не верят. Ще има такива хора, които ще искат да убият с камъни, ще има такива, които ще да спасят. Винаги така е било. Самият Господ Христос, бидейки на тази земя, когато проповядаше, имаше хора, които го следваха, вярваха в него. Имаше други, които опинираха. Имаше други, които говориха болни. Така ли е, че? Знаете, юдеите и парсиите някога искат да убият с камъни. Да, защото не ще прави себе сравнение на Бога. Така е, че винаги това е било. Това не е нищо ново. И когато четем Словото Божие, тя знае, че това, което Исус претърпя за нас, отчасти го претърпяме и ние. Понякога скърби, понякога притеснение, понякога страдание. Да, така е. Сега вижте, ще викам тези неща. Нищо от това, което преживяваме тази земя, не може да кажем с това, което е в небето. Вижте. В Римляни 8.18 казва така. Римляни 8.18 казва така. И дальше пошли 17 стих. И в смечеда, то сме наследници на Бога, с наследство Христа, да ако ставаме с Него, се и прославяме заедно с Него. Понеже смятам, че сегашните временни страдания не заслужават да сравнят с силата, славата, която има светлия към нас. Сегашните временни страдания, казвам, не заслужават да сравнят с това, което предстои. Така че, гледайки на това, Павел казва в Колосяне, мислете за горната, а не за земята. Самия Павел ще видим какви неща претърпя, обаче се признаваше. Това е, че Бог е с него. И тук сега вижте в тази история, в Деяния на апостолите 14 казва така. Те искат да ги убият. И между това и дойдоха юдеите от Антиохия и Икония, които убедиха народа, и те биха Павла, биха го с камъни и го извлекоха от града, като мислиха, че е умрял. Вижте, Павел и Варнава пропяват Словото Божие, питаме ги вадят и с камъни. И върнат като умрял. И когато учениците още стояха около него, той стана. Влезе в града и на сутринта отиде с Варнава в Дербия. Той продължа да върши Божие дело. Той не каза, аз съм тук, спирам край, тук само дете му обиха. Понякога хора се откажем, но виждам, че Павел не се отказа. Защото той знаеше кой е негов Бог. Той знаеше с кого говори и кой е с него. Да не се присъща от това, което преживява. И след като проповядаха благовестието на тия град, придобиха много ученици. Върнаха се в Листра, Икония и Антиохия. Значи там, където се създадаха църкви, върнаха се да ги назидават, да какво става там. И утвърждаваха душите на учениците, като ги обещаваха да постоянстват във вярата и ги учиха, че през много скърби те да влязат в Божието царство. И след им ръководиха презвитери във всяка църква, се помолиха с пост, препоръчаха им ги на Господа, когато бяха повярвали. Виждате какво става? Значи това са много силни неща. И самият апостол Павел каза за себе си, вижте, това е понякога нещата, които ти пишем, ги пише чрез Святия Дух, но описа и чрез опитност, която той преживява. И той казва себе си, когато се в Тимотей. Втори Тимотей, 3 глава, от 10 месеца казва така. А ти си последвал моето учение. Значи Павел пише на Тимотей. Ти си последвал моето учение, поведение, присъдна точка, вярата ми, дълготърпението ми, любовта, твърдостта, гоненията, страданията, какви неща ми сполетяха в Антиохия, правда, че четахме там, в Икония, в Листра, какви гонения издържах и от всички тях ме избави Господ. Ще ме накрая каза, от всички тях ме избави Господ. Не каза, аз се оправих, аз стоя. Не, аз тук нямам аз. Тук има един човек, който се е смирил и се остава в ръката на Господа. И каза, от всички тези неща ме избави Той. Но и всички, които искат да живеят благочестиво, при себе си ще бъдат гладни. Значи виждаме, че дявола, този, който разпъна Христос на кръста, този, който говореше апостол Павел, той продължава да гони църквата днес.
И тъй така, че не трябва да се представим, това са едновности. Живеем в един свят, където князя Сатана, но ние сме на Божия страна и Бог е с нас. И Бог ни дава сила чрез духа си, да се противопоставим на всяко нещо върху нас. А после нещите човеци, измамици, ще влушават повече и повече, като мамите бъдат мамени. Да, ще имаме, че ако гледам Словото Божие, като цяло, има войни, земетресение, наводнение, бедствие, глад, мор, трусови, лъжеучение, заблуди. И всичко е Слово, което е писано, стъпка по стъпка се изпълнява. И това говори, че времето наближава. Обаче имаш някой, които трябва да ги знаем. Виж сега. Сега, от тази ставиш, че имаш някой, които трябва да ги знаем и никой не трябва да се притесняваме за това, което предстои. Сега, в Коринтяни, значи апостол Павел пише за това, което преживява, но и това, което го очаква сега. И той, знаейки това, което го очаква, много не се причаща от това, което преживява. Сега, значи, очаква там небе. На тази земя може да убият, може да има, той значи, като ще бъде там, небе ще бъде. И каза така, според както е писано, каквото око не е видяло, и око не е чуло, и на човек със не дохождало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. Няма как, вижте, понякога искат да бъдат пари опиши небето, как да го пише? Той няма налог. Сега ние на тази земя, примерно, може да пише света, да видиш хубава храна, да имаш хубаво облекло, да имаш хубава къща, хубава кола. Това е света, който живеем. Небето не е така. Небето има други ценности. Там, като им при Бога, ще развием всичко в пълнота. Апостол Павел каза така, сега отчасти знаем, отчасти пророкуваме. Там, като се приемем, ще развием всичко. Но въпросът е тук, трябва да имаме тая надежда. И всичко имаме увереност чрез духа. А на нас Бог откри това, чрез духа, понеже духът издрима всичко, даже и Божите дълбочини. Слава да бъде на Господа. Сега, има неща, които не трябва да забравим никой. Вижте, ние сме Божи деца. Бог е нашия баща. Исус е нашия Спасител. И имаме вечен живот. Това, което не трябва да се съмняваш. Защото той го направи на кръста на нас. Именно и преди да отида кръста, в Йоан 10 глава, той даде едно уверение на своите последователи, каза така: моите овце чуят гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват. И аз им давам вечен живот, и те никога няма да загинат, и никой няма да гърне от ръката ми. Какво става тук? Сега, идва въпросът така, аз ми кажа вечен живот, никой няма да гърне от ръката ми. Сега имат и учения, които казват, бе спасен, за да не спасен. Не, това е заблуда. Няма такова учение. Сега, ако ти си предал Господен и го следваш, отстояваш, продължай се го до край, си при него, ще бъдеш спасен. Но ако ти представи си, приемаш Христос, а също време продължаваш да живееш в този свят, както останат всички хора. Това не е християнство. Християнство иска покаяние, посвещение и наистина вече да дойдеш с Бога. И тогава наистина имаш увереността и че наистина нещо живееш при него. Сега, Диана и Петър глава. Преди малко каза за Петър. Петър и Йоан, когато началото на 50 не имаше един кос човек, и когато този човек беше пред храма и се молеше, искаше пари, те му казаха: злато и сърво аз нямам, на кого имам, това ти давам. В името си стане хори. И той стана, почна да ходи. Стана чудото. И всички хора и в името се възрадваха, наистина такова чудо стане. Той беше един човек на възраст, вече на години, и стана да ходи, почна да скача, всички го видяха. И тогава запитаха Петър: чие ми прави тези неща? И той каза: това е името на Христос, друго име няма. И те им забраниха да проповядат за Христос. Защото когато те продължаваха да проповядат, и накрая вкараха в Изандам и ги биха. И тогава имаше и мъдър човек след тях, Гамалиил. Този човек каза така: внимавайте, ако тези хора проповядат нещо, което не е библейско, което не е по Бога, то ще се отпадне със времето. Но внимавайте, ако тези хора говорят за това учение от Бога, да не ви се окажете и богопротивници. Това е направо за преди. Какво бяха те, вижте? Те послушаха и като поиха апостолите, биха ги, изръчиха им да не бъдат в Исусовото име и ги пуснаха. Сега въпросът, те ги биха и ги пуснаха. Въпросът е: какво направиха те? Петър каза: не, сега съм тук. Павел яко каза: стана, те го ходи и каза: умрял, той стане повече да проповяда. Петър го биха и го пуснаха, почна да приказваш. А Петър какво направи? А те си отидоха от Синедриона възрадвани, за дето се удостоиха да претърпят опозрение за Исусовото име. И какво правиха? Ни един ден не престанаха да получават и да лойсат и в храма и по къщи, че се Христос сядва
всичко, което преживяха, той не го прича абсолютно на служението им. Те говориха за Христос, биха ги, пак продължиха да говорят за Христос. Значи ще ми кажа, че това, което преживяваш, не трябва да бъде на твоята вяра и на твоя живот в Христос. Така че, и самия, прямо говорим за апостол Павел. Апостол Павел е бил там в небето, имал откровение за това нещо, имал стъпление и Бог го завежда там. Самия той пише за небето, че от човек, който знае какво е там. Виж какво сега той го казва. Филипяни 1 глава. Представете си един човек отива до небето, вижда небето и се връща. И също време пише, защото за мен да живее е Христос, а да умра придобивка и да отида там, където съм бил. Но ако живее в тялото, това значи плод от тялото ми. И така, що да избера не знаем. Да съм натясно между двете. Имам желание да отида да бъда с Христос, защото това било много по-добре за мен. Но аз да остана в тялото е по-добре за вас. Той каза да съм разумен. За мен е по-добре да отида там. Там няма бой, няма скърби, няма нищо. Там ще го Божие присъствие. Но за вас е по-добре да бъда тук. И той каза, разумен се между тези неща. Сега. И сега кажа, в случая виждаме апостол Павел тук в Деяния 14 глава. Това е моделът. Апостолският модел на църквата като цяло. Вижте, какво правиха сега първо? Словото бъде каже, първо те проповядаха Евангелието. Говориха. Второ, получаваха на повярвалите. Начало дума, не само да вършиш сега кажеш, така ще се сках на 10 човека, на 20-50 човека, казах вече край. Не. Ти говориш иска хората. После втория, пети ден продължаваш да ги получаваш във верата, да растат. И другото, което е, основаваха и укрепваха църквите. Не е просто само, да кажем, днес тук 20 човека, върха 30 човека, там 50 човека. А после тези хора да останат за общество и поставяха им презвители, които да ги ръководят. И това е много, защото Словото Божие наистина ни казва тези неща, че наистина това е важно. Не само някой казва, когато ти ще повярват цялото ме се радва. Това е така. Значи, като станат група хора, целта е тази група хора да излязат за възнание в мъдрост и да продължават да седат Господа да съд. Знаете, преди няма забравя, когато става дума за приумножаването, бях на една конференция и там един германец пастор говори. Той каза, имах църква около 100 човека. И знаете какво стана? Каза, един ми каза, има един помощник и още двама дякони там в църквата. И църквата разсича много добре. Знаеш, че някой мен да няма там, има кой да проповядва, има кой да нареса, после ще беше толкова отлично. Обаче един ми каза, Бог говори на моя мощника ми да създаде друга църква. И той ми сподели, ми стана болно. Значи най-близкият човек в църквата, на който знае всичко абсолютно как се води църквата, всичко, знам, че мен като няма води църквата безпроблемно, най-близкият ми човек беше решил да излезе от църквата. И знаете какво стана? Когато той излезе, каза, той беше много добър брат, съвсем го излезе, каза, още пълната църква. Представете си, отивам на църква, нямам пълна църква и няма. Сърцето ми каза, беше отрязано на две. Наранено. Обаче той ми каза, мен Бог ми каза. И аз не мога да кажа Божията така. И знаете какво стана? Така почнах да мисля, защо става така. И знаете, в църквата каза, примерно, ето, имаше там двама-трима дякони, които са отпред, хвалението отпред, и отзад имат вече много хора да им. Тези хора, които бяха отпред, те наистина служиха на Господа. Но отзад имаше хора, които имаха потенциал да служат на Бога, но нямаше с тях служение. И стана така, че този брат, когато напусна, силно напуснаха няколко дяконите, няколко от хвалението, и много хора отзад дойдоха на плен 30. И отзад станаха празни. И понякога църквата се пълна отново. И аз създах Божия промисъл. Защото понякога ние гледаме нашия комфорт. Ние сме добре, църквата е добре, всичко е добре. Не искаме по никакъв начин да се разбере комфорта ни. Това е добре. Обаче, дали пред Бога е добре? Представете си, Деяния на апостолите, 2 глава. Първата църква. Бог изяде духа си. Тези хора започнаха да вършат много неща в името на Господа. Чудеса знамения. Събираха си паричките, идяха заедно, живееха заедно. Беше толкова чудесно. Обаче, това не беше Божия промисъл да продължават така цял живот. Хората, други неща погиваха, а те през си живееха живота. Какво прави Бог? Допусна гонение. Допусна гонение и бягайки на само там, вече благата вест достигаше и до другите краища. Понякога Бог работи нестандартно. Не така, както не искаме. Не така, както нас е удобно. Както нас е удобно. Бог има цел. Целта му е
тази благовест достига до все повече и повече хора. И наистина това е много важно. Сега в Колосяни, ще пиша още вас само така, преди да премина напред към друга точка. Колосяни, първа глава, 20 стиха така. Не, само Колосяни, първа глава, 20-29. Така. Него заставяме ние, като съветваме всеки човек и получаваме всеки човек с пълна мъдрост, за да представим всеки човек съвършен в Христа. Това се трудя, като се подвизавам според Неговата сила, която действа в мене мощно. Целта е благата вест Христос да бъде представен на хората. Това е в пълнота. Така че се хората разберат нужда от Него и наистина да има плод от делото. Сега, защо пътят към небето премина през скърби? Това е много важно сега прямо казано. В Словото Божие наистина разбавим, че наистина скърбите Бог употребява за изграждане на християни като цяло. И нещо, което е важно, което трябва да че християните като цяло не са от този свят. И казваме, княза на този свят Сатана, обаче християните вече не сме от този свят. И това вече има една конфронтация между духа на този свят и между духа, който живее в нас. В нас живее именно Святия Божий Дух. Ние сме новородени, ние сме спасени в Христос. И вижте кога Словото Божие сега. И една семестра Исус, когато се моли на Отец, каза така: аз им предах Твоето Слово. И светът ги намрази. Защото те не са от света, както и аз съм от света. Тук много се говоря. Християните не са от света. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги пазиш в лукавия. Те са от света, както и аз съм от света. Следи, че света, Твоето Слово истина. Отвис се каза, те не са от този свят. Значи ние не живеем реално в физически този свят, но духовно не сме в небето, не сме в небесни места. Библията така, че колосяниците, животът ви е скрит с Христа в Бога. И с Христос е наше Христово тяло. Главната тяло е Христос, ние сме Христово тяло като цяло. Наистина, когато ние гледаме тези неща, трябва да ги разберат. В духовен план ние сме Божии деца, ние сме Негови. На тази време преминаваме през много неща, но това не променя нашия съд пред Бога. Вижте, има неща, които трябва да разберем. Първо, кои сме ние? Ние сме Божии деца. И една гласа така: ано които го приеха, Бог даде право с някакъв Божия чеда. Второ, като ни песен така: ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премина всичко става ново. Плътта тя се тлее. Това път е, който става, това е важното пред Бога. След това, къде е нашия истински дом? Това е истината. Сега ще ви кажа защо. Всеки един човек без Бога, какво прави сега? Идвайки в този свят, учи, после създава семейство, после създава дом, деца, бъдеще, колкото може да разбира се, кола, била, доходна работа. Това е живота му. Сега, обаче в Словото Божие казва, че Филипяните 20, нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме Спасителя. Там е вечността. На тази земя ще преминем. И зато и Словото Божие в Йоанна 16 глава, когато се сговориш със своите апостоли, той им каза така: не се притеснявайте. В дома на отца ми има много обиталища. И аз имам да я приготвя място. И като да правя място, ще да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Именно говори за небето. После каза: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота, и никой не да хоче да превъзцава се чрез мен. Сега, знаеки тези неща, как да живем на тази земя? Апостол Петър казва в Словото Божие: възлюбени, умоляваме като пришелци и чужденци на света. Хора, които преминават, заминават. Много е важно да имаме хора, които преминават. Да се стараем да имаме всичко на всяка цена в този свят. Защото понякога, искайки всичко на всяка цена, някак си отклоняваме се от пътя. Нека да живеем от хора, които се задоволяват с това, което Бог им дава. Значи Бог няма да остави, Бог няма да забрави. Словото Божие даде Тимотей. Тимотей още по-радикален, каза така: като ми каза, прехрана и облекло, че ти ще бъде доволно. Сега дума. Да, съм много привезал, когато човек е на екскурсия, какво взима? Взима цялата покъшена. Взима прехрана облекло, колкото му трябва да пътя, който ще прекара там. И най-необходимото. Така и на тази земя. Трябва да се научим да живеем с най-необходимите неща. При запасяване, охолство, тези неща трябва да бъдат вън от християни като цяло. Словото Божие казва така: защото нищо не сме нещо в света, нето ще не се нищо. А като тебе прехрана облекло, те ще бъдат доволни. В гръцки превод казва: прехрана, покрив и облекло. Тези нещата, които са наистина.
Но каза така, после едно предупреждение. Които ламтят за обогатяване, падат в изкушение, примка и много глупа и вредни страсти, които потъпяват човеци в разгонение и погибъл. Така че не се трябва да пазим себе си. Са свети неща. Сега, в Йоанна 15 глава, Исус предупреждава своите последователи и в частност това е и към нас днес. Йоанна 15 глава, сега дума, това, което Исус го претърпя, преживя и ние участие, но можем на определен момент да преживим нищо и ни. И това трябва да бъдем готови. И но искам да кажа, че какво да преживееш в този свят, като християн, знай, че той е с тебе и той ще даде сила да преживиш през всяко нещо. Сега понякога чуем наистина, ето в Нигерия, чух, че избилни християни, да ме справят в църкви, да ме справят и екзекутират други неща. Значи това става, да. Но Бог винаги дава благодат. Съм кажа, че Бог винаги има мъдрост да дава благодат на всички, когато е необходимо. И каза така, ако света и мрази, знаех, че винаги преди вас е мразят към Словото Божие. Ако бяхте от света, света ще да люби своето. А понеже не си от света, но аз седрах от света, това светът и мрази. Помните думата, която ви казах, слугата не е по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако не са пазят моето учение, и вас ще пазят. Но всички това ще сторят поради мен, защото не познават онзи, който ми е пратил. Наистина християнин трябва да бъде готов за всяко нещо. Сега, когато говорим за изпитания, искам така накратко кажа някои неща. Изпитанията, това е изпит, проверка на вярата на Бога. Бог използва всяко нещо в живота ни, което е върху нас, наистина с ясна цел. Да не потвърдим, че с изпитанията се положение все по-близко и по-близко за Бога. И тази в Яков казва така, ще ти кога за голям радост, братя мои. Значи, аз знам да има такъв човек, който е в изпитание, който е в тежко състояние и се радва. Обаче апостол казва така, ще ти го за голям радост, братя мои, когато падат в разни изпитания. Защо? Като знаете, че изпитанието на вашата вяра подвижда твърдост, а твърдостта като нека извърши дело съвършено, за да бъдете съвършени и цели без никакъв недостатък. И после казва така, блажен онзи човек, който издържа на изпитанията, защото ако бъде одобрен, ще приеме завинаги живота, който Господ е обещал на уния, които го любят. Слава да бъде на Господа. Сега, понякога не се изпитанията могат да бъдат малки, могат да бъдат трудни, могат да бъдат тежки. Понякога те каже, когато човек гледа на чува за даден човек и има изпитание, който нищо не е, може знаеш какво е. Много често сме готови да се самослъждаваме, че не. Вижте, Бог винаги допуска толкова, колко човек може да носи. Трябва да искам да кажеш. Това, че понякога някой преминава през някакво изпитание, ти преминаваш през друго. Бог знае силата ти. И Бог не допуска повече, колкото може да носиш. Но целта е Бог да те приближи при себе си. Прави те потвърд, дава ти сили, преодолявайки това изпитание, да кажеш, Боже благодаря ти. Наистина имам победа в тебе. Вижте, в Тимотей казва така в Израел Петров. В кое спасение се радвате, ако за малко време да пострадате, ако е потребно в разни изпитания. Коя е целта? Изпитват на вашата вяра, която е по-скъпо от златото, което гине, но пак се изпитва чрез огън, да излиза хвала и слава непочестна, която се яви с Христос. Така, има много неща, което му казва за изпитанията, но като цяло вижте сега. Самия апостол Павел имаше изпитание. Имаше плътта. Не знам точно какво е било. Не е описано точно. И ни казва, едно други казва друго, но писалото бъде казва тъмна плътта. Значи има нещо, което му пришъл. Знаете ли кога казва? 3 пъти така се молих на Бога. 3 пъти. И Бог знаете го казва, доволна ти е моята благодат. И никъде не пише Бог да е махнал тръна. Бог доволна ти е моята благодат. Така че, в Словото може да казва така, Коринтите 10:13, никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носите. Но Бог е верен, за нас изпитание да веде изходния път. Значи Бог допуска изпитанието, това изпитание извършва при неща в нашия живот, после когато се свърши, Бог ни дава сила да го преодолим. Това е истината. Слава да бъде на Господа. И вижте, самия апостол Павел знал за тази битка, която се води в него. И той каза така, това ние не се обесърчаваме, но ако да тлее външния наш човек, тлее, да не умира, пак вътрешния, всеки събуда, вътрешния, това, което вътре в тебе, това е ценното. Защото нашата временна нека скръп произвежда все повече и повече една вечна тежна за нас, слава, които не гледаме на видимите, защото видимите са времени, а не видите вечни. Нашия поглед вече не е върху това, което става вън от нас или с нас. Вече вярваме в Господа, казвам, Господи, върши това, което е необходимо за мен да бъда да бъда при Тебе одобрен. Сега, ще дам няколко примера Словото Божие. Самия Авраам, помните Авраам, когато, че скоро проповядахме това нещо, когато Бог му каза, Аврааме,
дай си сина. Бог не му каза, не се притесняй, това е изпитание. Той не му каза така. Той каза, дай си сина в жертвата на хълма Мория. И Авраам взема детето си и тръгна. Искам да кажа, че изпитанието понякога може да е много трудно за разбиране. Трудно е за асимилиране, как стане това. Обаче Бог имаше, там на хълма, каза Господ промисли, Бог имаше скринен път. Авраам не знаеше какво ще стане на хълма, защото на свяра пред Господа. Искам да ви кажа, какво ти стане в този живот, продължавай да следваш Господа, като знаеш, че Бог има скринен път в ситуацията. Друго, Йосиф. За него може някой ще предам повече. Йосиф беше младич, когато, извинявайте, имаше видение от Бога. Видение. И тогава, когато разказа на брат си и на баща си становище, братя му намразиха, после отново имаше сън, отново го сподели, пак го намразиха още повече. И когато ние отиде при братите си, братите му копреха. Твърди го в един ров, иска да го убият. После го изкараха оттам, продадаха на Медян с търговци. Оттам го продадаха в дома Петефри. И от дома Петефри после попадна в затвора. Премина през много неща, докато се случи това, което Бог обеща. Близо 13 години беше в рова, десетина беше в дома Петефри, 2 години после беше в затвора и чак на 13 година се възкачи там, вторичи с фараона. Кой съм да кажем, никой не знае колко време има тази земя, време на изпитания, в които трябва да премине, докато се случи това, което Бог е обещал. Но знаем, че Бог има силата да приведе при всяко нещо с него заедно и да извърши това, което има за нашия живот. Помниш, че още и трима, седрахме всеки много. Много често говорим за тях, тримата младежи, които по времето цар Навуходоносор имаше един образ. И царя каза, който се поклони, ще удържи главата, ще ходи в един пеща. Тримата наши хора не се поклониха. И викам тези неща. Изпитанията може да отличат по всякакъв характер. Но това не значи, че трябва да се променим и ние. Защото ми трябва да се откажем. Напротив, всяко изпитание може да променя, но с цел да прави все повече христовен, да приближава при Бога. Целта на Бога не е да изпитането да тоби. Напротив, целта на изпитанието е да те очисти, да премени от тебе всяко нещо, което би ти прešlo да бъдеш небето. И сега, но нещо те може да вижда, в изпитанията ние не сме сами. Това е важно. Помните, когато седнахме всеки година, бяха хвърли в огнената пещ, когато погина царя, бяхме 4. И той, кое е 3? Кое е 4? Причика на сина на боговете. Кое искам да кажем? Бедна, че през изпитание преминаваш ти. Дали леко изпитание, дали си огнено изпитание. Господ Исус е с тебе. В Словото Божие Исус, да последния си който каже. Матея 20 казва така. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Така че, няма че колко голямо изпитанието е. Важно е с колко си. Нека Бог да благослови. Гали? Нека се помня кратко. Свети небесен Татко, пред Тебе си